Ами, аз съм официален претендент за титлата. Фактически, победител от този матч ще играе с мен. Така че, който и да е той, за мен е без значение. Естествено, за мен е по-добре да е Кличко. Но съвсем игрово и двамата са много добри боксьори. Един има повече опит, но е по-застаряващ така, по-стар. Другото други е по-млад, но така във форма и се подготвя много професионално. Така че, който и да е, за мен е, аз съм готов и чувствам се силен, чувствам се жаден за битка и съм готов. Ами да, нека да видим какво ще се случи, дали изобщо ще играят и кой ще победи. Ако играят и смятам, че към края на годината трябва да се организира един такъв матч. Винаги ми било приятно да игра в България. Следващия матч може да бъде България, може да е в Германия, но може и да е тук. За мен България ме интересува. И след това вече ще видим. Матчът за световна титла трудно ще се осъществи тук, но да не слагаме нещата преди да са се случили. Все пак и аз имам още един матч, който трябва да победа. Всичко е възможно на този свят. Всичко е възможно. Да, аз съм официален претендент на IBF. Няма как. Колкото и да се чака, каквото и да се случва, такива са правилата на федерацията. Значи нека да играят, да видим какво ще случи. Аз също да играя един матч да победа. И тогава вече говорим. Всичко останало са хипотези, които... Но смятам определено, че няма как да специално на тази федерация за тази световна титла няма как да се лавира. Аз съм официален претендент на IBF. Значи още един път казах, че не се знае точно къде ще се проведе. Може и в България да е, може и в Германия да се случи. Последният матч, който направих тук в България, беше уникална атмосферата. Залата беше пълна по шеловете и просто беше наистина едно незабравимо изживяване за мен и една истинска атмосфера, която така вдъхва и на самите хора, които са дошли да гледат, така им вдъхва самочувствие и увереност, което мене ме радва. Края на март. Края на март, 28-29 март. Все още не е ясно, чакаме да подпише, може би, американец. Но името няма го казвам, за да не си играме на сериали тук, нали, то ли ще не е. Аз пак казвам, че първо съм се концентрирал върху следващия матч и след това световната титла, но абсолютно върху всичко. Подобрихме защита, подобрихме доста от нещата и аз не един път казах, че и преди бях готов за световен шампион и сега съм готов, защото имам качествата, имам всичко. Просто тогава сгрешихме малко тактиката, стратегията. То пак си идва и от треньора. С този треньор се сработваме все по-добре. И смятам, че е един добър специалист, треньор, който е напълно достатъчен, за да станем световни шампиони.